И здравейте хора, правим този видеоклип специално за вас, защото на 17 ще скрием монети и те ще са подписани лично от нас и който ги намери за него си. И само да кажа, да добавя някои неща, така сме разбрали с Младен. Тези монети ще бъдат 5 и няма са, например, 2, 1, една стотинка и нашите подписи, а ще са супер лимитирани монети. Това е като все да бъде мърч, но наш мърч, но само че ще има малко. Мистерия. Точно така. Така че хора, на 17 юли ще скрием тези монети, ще поснем локацията и всичко ще ви кажем. Като Mystery Box, ако някой си го е взел. Да, може да гледате миналите видео от канала ми. Да. И така абонирайте се за канала и с камбанката. И чакайте новините за тези 5 лимитирани монетки. Да, на 17 юли от 12 часа. Да, толкова някъде ще се пусне видеото. Добре хора, айде, чао. Чао! Чао.